Само дрехите още не съм я разрешил, не разбираш. Не върви. Не, аз за това се очудих, къде това... Много интересно. Разгледай го и кажи. За мен удоволствие да представя пред всички вас професор Лидия Денкова. Професор Денкова е завършила класическа филология в Софийския университет Климент Охридски, психология през 1979 година. Тя получава докторска степен със своята дисертация през 1988. Става старши научен сътрудник в БАН 1997, доцент и професор през 2013 в Нов български университет. Тя преподава сравнително религиознание, етика и естетика. Автор е на множество изследвания с историческа и философска насоченост, работи и публикува по теми, свързани с съвременната културна проблематика. Тя е член на много професионални организации, лектор в Софийския университет, в Магна Лавале, Шербрук. Няма повече да отделям време, за да представя дългата и много плодотворна биография на професор Денкова и ще й предоставя възможността тя да говори по темата на днешната лекция. Благодаря. Ще започна така. Всички вие знаете да обявената за днес тема "Бъдеще сега. Образование и политики за ценности". Ще се опитам да разгледам всяка една дума в това изречение по-отделно, но преди това искам специално да подчертая, че за мен е чест и отговорност да говоря днес на този форум в рамките на Института за високи научни изследвания Балкански планица. Като казвам чест и отговорност, тук веднага бих искала също да отбележа, че това не е въпрос на една научна куртуазия, която вие чувате при всяко едно говорене. Това са две определени ценности, които държа все още да не бъдат лишавани от техния дълбок философски смисъл. Честта и отговорността при едно философско говорене за мен на първо място означава уважение към аудиторията и второто е отнасяне на всяко едно говорене към проблемите за истина. Тоест ще се опитам, ако е вярно, че философията по принцип е наука и не само наука, която търси истината, да представя своята гледна точка така, че тя да бъде максимално близо до това, което търси философия. В крайна сметка обаче истината е процес. И онзи, който претендира, днес често сме свидетели на това, че владее истината като готов резултат, със сигурност е много далече от истината, тъй като ние винаги сме на път, както би казал Хайдегер, към истината, или Яспърс по-скоро. Така че в този път със сигурност не откриваме истината самостоятелно. В един път, ако този път си послужа с образите на Кант, има няколко типа хора, които прохождат и които търсят истината. Едните ще бъдат откриватели, другите ще откриват по пътя си нещо, което им попада, другите ще бъдат изобретатели. Т.е. те сами ще се стараят да изобретяват една истина, която е валидна единствено за тях самите. Но така или иначе, ако приемем, че всяко говорене е път към истината и че истината, намирането или по-скоро търсенето е един безкрайен процес, вътре в който само в отделни моменти можем да кажем "да, намерих" и тук ще поспра малко, но след това ще продължа, то този процес със сигурност е многостранен. Много често той е двустранен, когато става дума за диалог, но много повече многостранен, когато става дума за полилог, ако си послужа с една антична дума. Аз днес доста ще се позовавам на античността. Както знаят моите студенти, аз се разхождам през времето и пространството. Връщам се 28 века назад, след това обратно в съвременността. Като казвам пространството, имам предвид, ще отбележа накратко някои тенденции, характерни за колкото и така претенциозно да звучи за света като цяло или за съвременността като цяло. И след това ще се опитам същите тези проблеми да ги конкретизирам към нашата българска среда. Той ще се опитам да направя нещо, което е едно много високо, до някъде скрито ниво на философията, да обединя в едно най-абстрактното и най-конкретното.
бъркат от тези, които смятат, че философията е наука единствено за най-абстрактното, защото тези абстракции ние ги преживяваме всеки ден тук и сега под една или друга форма. И това, че те не са облечени с едни специфични професионални думи, характерни за философския дискурс, не означава, че те не са по-малко философски като съдържателност. Всъщност, ако отворя една скоба, която бързо ще затворя, това обяснява до някъде не особено радушното приемане на философите в българската среда. Мога да кажа, че в други страни, където съм преподавала, където съм била, това не е така. Има, разбира се, традиция. Може да се каже, че, примерно, в една Франция философията винаги е била на мода. Тоест, смята се, че когато има важен за обществото проблем, трябва да бъдат поканени този, онзи или трети философ, който да изкаже своето мнение. Много от модерните френски философи, като Люк Фери, като Андре Конспонвил, като Мишел Онфре, да не споменавам повече имена, са постоянни гости на медиите. Те постоянно им заявяват своето присъствие, но това не е с цел някаква реклама на професионалния им път или на самата дисциплина, която вземат, а само защото и единствено средата приема, че това са хората, чиято работа е да гледат цялото. И нещо повече обаче, което вече ще ни отведе към един от основните проблеми и на съвременността, и в същото време на българската среда по-конкретно. Да поканите един философ означава да го попитате за даден проблем такъв какъвто е бил, такъв какъвто е и такъв какъвто би могъл да бъде за бъдеще, така както, разбира се, той си го вижда. Всяка точка, гледна точка ще бъде индивидуална. Какво се случва в българската среда? Веднага го казвам. Когато има наболял някакъв проблем, обичайно в медии или на други места се канят хора или от точните науки, математици, статистици или хора, които имат отношение към изучаването на обществото, но обичайно това са професии, засягащи патологиите в обществото. В най-добрия случай, да кажем, това са специалисти по антропология. Разбирането, това, което стои отдолу под подобни канени, ако не се дължи, разбира се, на някаква проста инерция. Каним един човек и ще го каним постоянно. С цялото ми уважение към математиката и към статистиката, но това са емпирични науки. Емпирични науки, които могат да отчитат само външни резултати от едни дълбоки процеси, които са съдържателни. Тоест, тук става дума за едно дълбоко неразбиране на съдържателност и формата, под която нещо се измерва. Или по-скоро става дума за една стара носталгия, от която страдат и самите философии, които много искат да приличат на точните науки, да се види, че ако има даден проблем, този проблем има дадени факти, с които се проявява и тези факти са измерими. Освен това, тези емпирични факти са нещо, което не може да бъде оспорвано. Следователно, всяка точна наука има своя резултат, има своя процес, има своето фактическо доказателство, има своята аргументация. Следователно, при точна наука, както се казва, когато фактите говорят и боговете мълчат. Вероятно, това е причината. Да, но както е казал Ниче, няма нищо по-глупаво от факта. Взет изолиран сам по себе си. Още повече, че никой няма как да измери нито статистически, нито математически, нито пък по отношение на онези науки, които произхождат от огромното, бих казала, затискащо съвременността влияние на породените от фройдизма школи, като социална антропология, като да кажем, всякакви и ред други социални психологии и така нататък, които при всяко положение ще отчитат една психология на тълпата, една ирационалност, някакви типови феномени, които могат да бъдат хванати, описани и съответно изнесени от дадени социологически агенции. Това не говори добре на първо място. Това е един съвсем трудно забележим белег, който говори първо за недоверието на нашата среда или на средата като цяло. Аз не казвам, че философите са добре поканени по целия свят. Не. Общо взето, тяхното влияние е ограничено, продължават да се изявяват там, където има традиция. Да повторя, във Франция може би се изявява, защото е съществувала още в 18 век традицията на салоните, традицията на енциклопедистите. Казвам го не случайно, тъй като ще се върна към епохата на просвещението по един друг начин.
Така или иначе, това доказва първата тревожна тенденция в нашето българско общество. Да не се опитваме да стигнем до корена на проблема, да останем в опитите за неговата външна описателност или за външното използване на фактите. Всъщност фактите са глупави, защото могат да бъдат манипулирани и използвани. Вярно е, че могат да бъдат измерени, но също толкова вярно е, че могат да бъдат манипулирани и използвани. Другата причина най-вероятно е едно напълно съзнателно бягство от истината. Философът, да, е неудобният коментатор. Този, който още от времето на Сократ казва истината. Затова Хана Аренд в една своя много известна студия, казва се "Философия и политика", отбелязва много правилно, че голямата пропаст между философията и политиката се отваря с процеса на Сократ. Всъщност, когато ние днес казваме за българското общество, че има дефицит на морал или дефицит на справедливост, това в крайна сметка не е нищо ново под слънцето. Такива епохи, в които може да се каже, на повърхността излизат процеси, които нямат нищо общо нито с традиционното, нито с класическото разбиране на морала и справедливостта. Такива неща са съществували винаги. Но голямото събитие, което вече не е факт, защото между факт и събитие има разлика, голямото събитие действително е процеса на Сократ. Онзи философ, който действително е ходил по улицата и говорил, търсил истината, заедно със своите събеседници, който никога не е дал едно окончателно мнение, тъй като всяка засмолена, затисната гледна точка вече е тоталитарна и вече изисква подчинение. Много често това подчинение е едно доброволно робство. Доброволното робство е заглавието на едно прекрасно произведение, за съжаление все още май непознато на български език, но разбира се всички вие имате възможност да го видите или в оригинал, или в съществуващи други преводи, което е било написано от един съвсем млад човек, Етиен дю ла Боеси, приятел на Монтен, единствената книга, която е написал. На 18 или 19 години е написал това и основната мисъл, кратка и ясна, един основен принцип е, че хората обожават да се подчиняват. И че в крайна сметка заявяваната любов към свободата не е нищо повече от някакво стихийно желание да бъдем свободни, тогава когато ни е по-изгодно да приемем едно доброволно робство. И това доброволно робство, да кажем, че това наблюдение на едно чисто психологическо ниво и в следващия век по един особено социално-политически начин е било коригирано и разбито през онези прекрасни произведения, които създават френските енциклопедисти, като Дидро и като Русо, тогава когато обсъждат, а след тях и Хегел, когато обсъждат въпроса за обществения договор. Тоест, за това, че в крайна сметка на човек може да иска да бъде свободен, но единствено неговия разум, същото казва и Сократ, единствено неговия разум е този, който може да му каже по какъв начин може да бъде свободен истински, не да се заблуждава, че е свободен. Аз към темата за свободата ще се върна отново накрая, за да взема един съвсем конкретен пример от нашата действителност. До тук, разбира се, искам за да не излезе така, че някак си изпитвам известно недобро отношение към начина, по който средата се отнася към философията, искам да заявя напълно коректно, че вероятно много философи са сами виновни за това отношение. Тъй като смятат, че много от тях смятат, че философията е прекалено професионализирана сфера и повечето от тях предпочитат да се крият зад тежки и неразбрани думи, зад един пламнал поглед, който задължително трябва да се огради, който задължително трябва да се извиси в една определена кула, там където онзи, който е постигнал върховете на знанието, но това е Фауст в началото на Фауст, е недостъпен за, видите ли, за всички простосмъртни. Нищо по-фалшиво от образа на философията. Самия Монтен казва, че всъщност няма нищо по-ведро и по-закачливо от философията, която може да разговаря. Философ е не онзи, който остава неразбран и който се гордее с това, че остава неразбран от хората, а онзи, който се умее да докосне сърцата и умовете на хората. Това е класическото определение за мъдрост.
тъй като философията продължава и затова аз тук ще кажа вече, тя не е само строга наука, тя може да бъде и начин на живот. Отново в образа на Сократ. Вие виждате това, което се говори, защитено с начина на живот, защитено с всички думи, които се казват. Тя може да бъде изкуство, но със сигурност тя като истината продължава и би трябвало да се разбира процесуално, като любов към мъдростта. Ако се замислите, може би на мен затова ми харесва философията, това е единствената сфера, ще я нарека, защото, повтарям, тя може да бъде строга наука, но може да бъде и начин на живот, може да бъде дори изкуство. Има отношение към изкуството. В тази своя тройна функция, в това процесуално продължаване да обичаме мъдростта в пътя, в извървяването на пътя към истината, там където знаем, че няма да я постигнем и приемаме това непостигане, в крайна сметка това е единствената сфера, която продължава да държи любовта в името си. Никоя друга наука, в крайна сметка, по този начин не задържа любовта в името си, разбира се, ако все пак не привлечем и филологията, тъй като филологията по същия начин означава едно добро приятелско отношение към начина на говорене. Но доброто говорене и добрата философия при всяко положение са свързани. Защото доброто говорене, ясното говорене означава първо процес на разбиране, второ ясно заявено желание за споделяне. Философията, както казва един от моите любими философи Карл Ясперс, е споделяне. И когато се споделя, това означава, че ако философ е приел, че никога няма да намери истината, колкото повече споделя, той толкова повече гледни точки може да интегрира в своето говорене, така че тук е и действително функцията на полилога. Затова аз няма да се възползвам от пълното време на лекцията, ще бъда пределно кратка. Краткостта и яснотата са изисквания действително на високата философия. Краткост и ясност формулирани са и от Декарт, и от Лайбниц, и от ред други философи. При Лайбниц е едно много просто изискване. Човек не може да помни всичко на този свят. Но ако не може да помни всичко и не може да помни цялата дълга и сложна аргументация, добре е да запомни най-важното. Така че ако най-важното са принципите, тези принципи да му служат точно така, както служат на един лекар, който си носи своята чанта с основните инструменти и е готов да спаси човешки живот и да окаже първа помощ с това, което му е подръчно. Такива принципи основни има и в философията и това е изискването за краткост и със сигурност те най-трудно се спазват и най-трудно се откриват. Защото всеки ще каже, да, кое е основният принцип? Аз ще ги формулирам под няколко точки, след което наистина ще се радвам. До тук се обосновах аргументирано, вие да задавате въпроси и всъщност времето, което имаме, да протече в вашите въпроси, от които със сигурност аз се интересувам толкова, колкото предполагам, че вие се интересувате от това, което аз бих могла да ви кажа. Така че така разбирам честа и отговорността. Като един полилог, като начин на разговаряне, като дискусия, като жива дискусия, в която не някой си говори коридорно и си казва каквото има да си каже, като една жива дискусия в общия процес на намиране на истината. В този смисъл, още повече, че и никое говорене не е невинно. Нали, това е другия, първия проблем го очертах, фактологичността. Между другото, това са проблемите, които повечето философии изтъкват като тревожни за картината на 21 век. Това е едно издигане, да не кажа обожествяване на факта, на емпиричното, но това, което е случайно, на случайността, случайност, фактологичност, фрагментарност, разпадане на общия хоризонт, т.е. липса на дълъг и на общ хоризонт, фрагментарност, там където частта вече значи всичко сама за себе си. Вижте младите хора, пък и не само те, или съвременното изкуство, как се снимат. Вече не се снима нито в анфас, нито с пълното лице. Лицето, което е символ на целия човек. Снима се някаква част, едно ухо или едно око, пък нека другите да се досещат как изглежда останалата част. Подобни снимки са абсолютно типични за фрагментарната нагласа в
мисленето на 21 век. Освен фактичността, тази фрагментираност, която разбира се, до голяма степен се дължи на постмодерното мислене, т.е. на всички от тези философи на постмодернизма, които захванаха деконструкцията и я завършиха, но я завършиха така, както завършва горе-долу всяка теория, която в себе си не съдържа жизнени ценности. Тя започна да отшумява и изведнъж се оказа, че има необходимост от някакво връщане към началото. Деконструктивизма в големите философии, да кажем, на Дерида и дори на социалните науки, свързани с този тип, си поставиха задача действително да разложат всички идеологии. И тук те бяха много конструктивни. Тоест в това имаше нещо много добро. Като казвам идеология, не го разбирайте единствено в политическия смисъл, а в смисъла на всяка идеология, която представя една единствена идея като гледна точка. Нали? В по-общия смисъл на думата. От друга страна, разлагайки всички идеологии и така с идеята на битието да се остави да бъде такова каквото е, изведнъж битието се оказа самотно, изоставено, някак си, както казваше Жан-Пьер Вернан, изведнъж започна да усеща липсата на своя фундаментален мит, липсата на идеали, липсата на идеал. Този вакуум, разбира се, понеже и природата не търпи празно пространство, беше запълнен от три логики на 21 век, които заеха мястото на големите водещи идеологии. Между другото, аз ще го запиша. Това са едни учени, много известни не само философи, но и представители на всички науки в едно общество. Вероятно повечето от вас го знаят. Аз ще ви запиша за тези, които ще искат да погледнат след тази лекция. Royal Society of Arts. Ако погледнете, те между другото и много забавни клипове пускат по големи проблеми. Например, там има едно прекрасно филмче, което се казва Просвещение 21 век. И в това говорене, то се и визуализира, тъй като 21 век е век на визуалното. Всъщност това е третата тенденция в съвременността, която се изтъпва от философията като опасна, като отиваща в крайности. Нали? Факта добре, разрушаването на идеологите добре, обаче всяка тенденция, доведена до крайност, води, разбира се, до някаква опасност и предизвиква раждането на своята противоположна тенденция, за която никак не е сигурно, че ще бъде по-добра. Всъщност, така че човека се оказва доста хаотично хвърлен действително на случайността, на случвания, които заемат мястото на събитието. Тоест, случките заемат мястото на изчезналите събития. Като казвам събития, какво бих разбирала под събитие? Събитието и случката са две коренно различни неща. Събитието е това, което всички вие вероятно сте изпитвали. То е нещо принципно важно. То отговаря на принципите в философията. То е нещо, което не забравяте. Събитие, когато сте се влюбили за първи път, събитие, когато сте загубили близък човек за първи път и така нататък. То е събитие, нещо, вие самите знаете, нещо дълбоко, лично важно, което никога не се забравя. Случката се забрави. Събитието остава там и то поражда своя собствена причинна верига. Събитието е нещо, което съдържа в себе си до голяма степен свобода. Свобода обаче, свободата на едно метафизично същество, което търси смисъл. Ако човекът все още остава метафизично същество, както твърди Ясперс, то е свободно същество, което има нужда от смисъл, за да живее. То е същество, което има нужда от ценности, за да оцелява. И понеже днес е рождения ден на Дарвин, и това е учения, който прекрасно е обяснил теорията, еволюционната теория за оцеляването на животинските видове, съществува, разбира се, и социал-дарвинизъм, върху който аз не бих искала да се разпростирам, защото мисля, че Фройд вече е свършил тази работа. Така че, ако все пак приемем, че човешкото същество се различава в своето оцеляване, в кавички, през търсенето на смисъл и ценности, следователно Ниче е прав. Ценностите са жизнено важни за оцеляването на човечеството. А философи като Ерик Фром и други отбелязват, те имат, споменавам Ерик Фром, защото той има такава студия вътре в неговата книга "Човекът за себе си". Той отбелязва четвъртата тенденция за нашето време, макар и по средата на 20 век. Това са все пак философи, писали
след Втората световна война, когато депресивната визия действително е много разпространена. Ясно е защо. Случило се нещо ужасно и философите действително са започнали да са били потресени. Това е въпрос на потрес. Да, още Платон и Аристотел се казвали, че философството се ражда от удивлението, но удивление може да бъде и потреса. Както е потреса от процеса на Сократ, потреса в дълбокия, разтърсващия смисъл на думата, така и потреса от войните през 20 век, които са взели милиони човешки жертви. Добрата новина е, че да, ние вече повече от колко 70 години, нали така? Човечеството живее в мир. Но лошата новина е, че все още някой си въобразява, че отнемането на човешкия живот е нещо, което може да бъде оправдано. Все още някой си въобразява, че конфликтите са нещо, което може да бъде оправдано. Все още някой си въобразява, че има справедливи войни. Не, няма справедливи войни. И една сълза на едно дете вече означава, че не можем да вкарваме категориите справедливост там, където има страдание и отнемане на човешки живот. За сметка на това можем да караме категориите, защото справедливостта е ценност. Само, че ако се върнем към държавата на Платон, първото определение за справедливост, което той дава, просто действително предизвиква потрес в студентите, с които ние в момента четем държавата на Платон, защото първото изискване, което Платон поставя в държавата, е да се види, построявайки, рисувайки модела на идеалната държава, е да се види, че справедливостта е красива и че справедливостта се отнася към цялото. Когато казвам красива, студентите много се смущават, защото това е дума, която все по-малко се употребява, както и думата любов. Значи, двете думи, в които Платон широко употребява в своите, и които са напълно релевантни философски термини, красота и обич, това са думи, които, това са външните симптоми в езика, присъстват все по-малко. Защо? Защото студентът е убеден или хората по принцип са убедени в тези индивидуалистични времена, в така наречената Хриповецки трета индивидуалистична революция, че всеки разбира по свой начин красивото и затова не можем да говорим изобщо красиво. Не можем да се връщаме в тези времена от преди 24-5 века, когато красиво е било да работиш за обществото, за полиса. Щастието е нещо, което индивида не може да си представи в тези времена, извън, ако четем внимателно политика на Аристотел, извън щастието на общността. Ама ние не сме там. Ние си представяме по-скоро, че можем да бъдем щастливи срещу другите, срещу обществото, единствено и само за себе си, докато автори като Платон и Аристотел са казали, не. Такъв човек може да достигне единствено до едно страхотно нещастие за себе си, тъй като няма щастие извън красотата на цялото. Следователно, ако тези разпаднали се времена на фактичност, на фрагментарност, на изгубване, на гигантско видоизменение на ценности, когато на мястото на ценностите идват временните удоволствия и по-скоро ефектите, би трябвало да започнем отново да говорим за холизъм. Холизма, не случайно, аз като погледнах в сайта на ЮНЕСКО, там в секцията за образование е записано, че ето ЮНЕСКО ще се бори за връщане на тази холистична, хуманистична визия за човечеството, което означава цялостно. Цялостното, разбира се, означава да подчиним частичното на цялото. Никой не си въобразява, че частта може да бъде по-важна от цялото. Но частта е толкова важна, колкото и цялото, когато е в мирно и хармонично отношение с цялото. Иначе се получава онзи дисбаланс, който вероятно всеки от вас се усеща. Или се получава онова, което се губи в водещото цяло, защото цялото си има и свой център. И този свой център в античността се нарича разум. Или ум по-късно, а по времето на просвещението се нарича здрав разум, common sense, от английските философи. Какво означава това, че някъде по пъти изгубихме разума, изгубихме красивото и доброто, т.е. принципа, изгубихме разбирането им като водещи за ценностите. Това означава, че не само, че на тяхно място дойдоха
онези подсъзнателни импулси и страсти, повтарям, изкарани на преден план, на предно ниво от фройдистските тълкувания и от всички тези науки, които дълбоко се повлияха от тях, като например неврофизиологията, невронауките, които продължиха да казват: "Ама моля ви се, ние ще ви обясним какво е човека, като изследваме невронните връзки и има такива и невроестетики, например, написани, и то доста престижни, дебели и така референтни, които вярват, че разбирането на красиво за всеки човек зависи от начина, по който протичат невронните връзки, т.е. връзките в неговия мозък, от скоростта, с която протичат." Аз приемам това. Това е отново носталгията, нещо философско да бъде точно, измерено, да бъде точна наука. Само че нека да се върна. Човекът е метафизично същество. Няма как да измерим щастието, любовта, приятелството, добрата воля на Кант. Няма как да ги измерим. И няма как обаче и да ги обясним, ако не приемем, че човекът е свободно и метафизично същество. Метафизично т.е. отива отвъд причинната необходимост на всичко това, което го прави зависим. Независимо дали тази причина необходимост ще бъде ДНК, ще се нарича, т.е. ние ще зависим от нашите гени. Независимо дали ще зависим от ситуацията, в която е в 21 век. Независимо от всичко това. Като казвам независимо, се връщам към Кант и към неговата знаменита статия "Отговор на въпроса, що е просвещение". И той казва: "Ми свободният човек е там, където който се отървава от всички зависимости, но това е пълнолетният човек". Следователно, ние в 21 век обожаваме не само да се чувстваме доброволно заробени, но и да оставаме непълнолетни, защото така ни е по-изгодно. То така е далеч по-лесно. Вижте, аз също търся оправдание за това, което ми се случва отвън. И в един момент се подсещам обаче, че това е за стоическия принцип. Има неща, които зависят от мен, има неща, които не зависят от мен. И ролята на разсъдъка е там, където аз трябва да преценя това, което не зависи, и това, което зависи от мен. За да мога със своята работа и със своето намерение да дам превес на това, което зависи от мен, и така да се почувствам свободно човешко същество. Тогава, казва Ясперс, когато има една абсолютна причинна верига и всичко ни затиска, и всичко ни предопределя, това е старата съдба, фатума, колелото. Родили сме се в България, това е положението. Можем да изберем да останем, може да изберем и да заминем. Само, че има други неща, които някой казва: "Да, ама мен ме задържа това", друг казва: "Да, мен ме задържа друго". Всеки човек има свои определени причини. Въпросът този цитат от Хамлет: "Разсъдъкът ни е тъй светъл, че помни и предвижда бъдещето". Уважаема аудитория, Министерството на образованието предложи Хамлет да падне от системата за обучение в средните училища. Защото бил тежък, неразбираем и на учениците той се струва като някакво мрънкало, което ходи и се оплаква, или му се привиждат някакви призраци. Общо взето държи се някакси много така нерешително, общо взето е досаден. Метафизично се държи. Моля? Метафизично се държи, извинявайте. Метафизично се държи, да. Вероятно. Да, и когато аз на студентите се опитах да ги попитам, ще се въздържа да попитам вас, дали вас въпроса за достоинството ви все още ви интересува? Ами това е въпроса на Хамлет. Защото въпроса на Хамлет не е да се гръмна или да не се гръмна, или да се убие или да не се убие, а въпросът е дали е по-достойно да останат да живея по този начин, съобразявайки се с всичко външно, което ми налага, с цялата липса на морал, да се подчинявам на убиеца на баща си и на майката, която е извършила възможно най-голямото морално прегрешение, или да бъда свободен човек и да прекратя това, защото така ще създам своята собствена причинна верига. Това е въпросът за достоинството. За достоинството и честта, т.е. нещо, което засяга всеки млад човек и всеки от нас по различен начин. Разбира се, философите отбелязват и голям спад на този въпрос за достоинството. И веднага ви давам друг пример, който със сигурност ни е много по-близък, тук и сега с въпроса за достоинството. Непрекъснато чувам от медиите, че няма лош пиар. И че черният пиар също бил пиар.
Тоест, всеки в така нареченото публично пространство и в така наречените публични личности би могъл да извърши каквото си иска, каквато иска гадост и мерзост да употребява, защото мерзостта е морално понятие. Нали? Гадостта може да бъде и физиологично. Нали? Но всеки може да извърши каквато си иска мерзост, но понеже няма лош пиар и се говори за него, значи това може да мине и това е добре. И може и човек си казва, добре, значи за мен ми е позволено всичко. Край с моралните бариери, край с смисъла на достоинството. Не е просто причина и това, че се говори по този начин, че черният пиар е пиар, нали? Нормалното общество не би трябвало да го допуска по един много прост начин. То би трябвало да наказва тези хора с мълчание, с пълно пренебрежение. Не би трябвало изобщо да им обръща внимание и да казва слез от сцената, драги. И се качи тогава, когато започнеш да олицетворяваш две ценности, които са особено необходими в нашето общество и те се наричат професионализъм и морал. Нали, дефицита на професионализъм и морал. Но и на още нещо, това е петото нещо, което липсва. Когато се създава среда на допустимост, това означава действително емпирична допустимост на всеки факт. Да, този е направил нещо лошо, това е факт, обаче този факт е допустим. Защо? Защото липсва смисъл, но липсва и нещо друго, липсва и мисъл. И аз едно време се дразнах, като слушах от разни неграмотни хора, които стават все повече, между другото, в публичното пространство, които заменяха думичката безсмислие с думичката безмислие. Но после си казах, защо? Това е точно така. Тогава, когато липсва мисъл, започва да липсва и смисъл, защото смисълът е въпрос на рационалност. Смисълът е въпрос на разсъдък. За някои от тези логики стана дума в първата лекция, към която аз се връщам. Разчитам, че повечето от вас са били на лекцията на госпожа Безуханова, тъй като тя в някакъв смисъл е представител на една голяма сфера на една от тези три логики. И тези три логики, които се наместиха на мястото на идеологията и започнаха да управляват обществото като цяло мислено, тъй като човекът все пак нещо трябва да има готови конфекционни продукти. Между другото, философите смятат, че днес управляващата идеология, това, което играе ролята в доброволното родство, е мениджмента. Мениджментът казва как да се държим. И ако не спазваме правилата, край с нас. Защо? Защото най-важно е не онова, което чувстваме, което мислим, а ефекта. Ефекта, резултата, дойде на мястото на целта. Всички цели, заедно с деконструктивизма, бяха разградени. На тяхно място се появи резултата и ефекта. Разбира се, не без помощта на англоезичната традиция, създадена от големите утилитаристи и от голямата емпирична философия на Джон Лок и неговите последователи. Тези, които казаха, всяко нещо е допустимо, ако има резултат. Ето защо черният пиар, който има резултат, се приема за и е ефективен, се приема за напълно допустим. Ако обаче поставите изискването предварително, резултатът да бъде обвързан с целта, която търсите, черният пиар или ефект и резултата не биха били издигнати на пиедестал. Философията на ефективността и на резултатността, на успешния, на онзи, който не е лузър, нали? Всъщност не създаде нищо друго под наблюдението на повечето философии, освен една масова невротичност. Масова невроза, защото не всеки човек може да бъде пръв. Създаде синдрома на втория, който вие го виждате във Фейсбук. Т.е. хейтерите откъде дойдоха. Не мога да бъда пръв и понеже съм втори или 22 или 202, ще мразя всичко и всички. Тук в социалната психология навлязаха вследствие на философията на резултатността и на ефективността, на успеха, нали, на Бог успех и на Бог пари, създадаха действително в хората един критерий за самооценка, който не би могъл да бъде реален. Всъщност критерий за самооценка е собствената истина. Всеки трябва да има свой собствен критерий, а не да използва външния критерий колко е успял. Той е успял вече сам за себе си, ако е доволен от това, което прави и ако намира смисъл в него, стига да го намира. Разбира се, той би бил доволен, защото тук ще кажете, един мой студент ми зададе въпроса, ама и масовия убиец може да е доволен от себе си. Нали?
отново да се върнем към античността, където личното щастие трябва да бъде обвързано с общото благо на полиса, на целия град. Значи това, което аз правя, би трябвало да е добро за всички и ако аз съм доволна от това, няма значение дали ще ме дават по телевизията, аз за себе си съм един доволен човек. Нали, мисля, че хората, които са в тази позиция, го разбират много добре. Но по-дълбокият философски проблем, за който също сигнализират философите, е, че всъщност стана една голяма подмяна след времето на постмодернизма и деконструктивизма на понятието човешка природа с човешка ситуация. Тоест, ситуацията взе мястото на природата. И понеже ситуацията започна да се описва като водеща ситуация, примерно на пазарната икономика, на пазарното общество, на трите логики, а това те са, нека да ги изброя. Пазара, високите технологии и бюрокрацията. Трите логики, управляващи 21 век. Понятието човешка природа. Нали? Те започнаха да управляват по своя модел, повтарям, на фактичната успеваемост, резултатност и така нататък. Има нещо друго, което се забелязва, което е далеч по-според мен тревожно. А именно, че от една страна прекрасният факт на развитието на високите технологии, които дават възможност за все по-голяма информираност. Хоризонта страшно се разшири. Като казвам разшири, искам да подчертая, че не се е задълбочил. В какъв смисъл? Страшно много информация. По последни данни в Google вече се е разработила програма, мисля, че вече и действа, за съжаление май не съм имала време още да я видя, с интерес ще разгледам. Програма, която отговаря на вашите въпроси. Тоест, вие задавате въпроса, имаше такива платформи на времето, някои, но в момента Google въвежда и разработва. Вие задавате какъвто си искате въпрос и Google ви отговаря. Тук обаче аз ви питам, какъв е въпросът? Питам го точно като в произведението на голямото произведение Пътешествието на галактическия стопаджия. Отговорите са дадени. Търси се въпроса. Отговор е 42. И ако някой, не дай Боже, зададе въпроса на Google, същата тази програма, колко съм тъп, Google най-вероятно няма да му възрази, ама ти не си тъп, дай сега да видим защо смяташ така, какъв е този мотив да смяташ така. Google ще започне да измерва колко е тъп. Защото такъв е бил въпросът. В крайна сметка отговорите зависят от въпросите, които поставят. Философията, уважаема аудитория, задава въпроси. Тя затова е неудобна. Отговорите са налични. Отговорите за мен лично, аз съм един платоник и го заявявам напълно коректно. Според мен, платонизма като холистична философия съдържа в себе си всичко. И много често съм казвала, че ако битието като цяло можеше да говори, щеше да говори като Платон. И ако университета можеше да говори, щеше да говори като Аристотел. Но аз коректно ви казах защо съм платоник. Нали? Защото Платон има едно единствено изискване и то е да имаме ценности в началото. Да имаме идеята за красивото и доброто, което е слънцето извън пещерата. Там, където някой ще стигне, ще ви припомня за пещерата, с което ще приключа и ще се радвам на вашите въпроси. Действително търси се въпроса. Човек задава въпроси тогава, когато търси смисъл. Както виждате, доведахме до логически край, или поне така си мисля, до неговия логически завършек, защото думата край не ми харесва, но до неговия логически завършек доведахме търсенето на смисъл и го обвързахме с въпросите. Вижте, хората все по-малко си задават въпроси в днешно време. Още път по-малко въпрос е какъв е смисъл на нещо или на друго. Тук съвсем накратко, понеже това е нещо, което е изложено в последната ми книга и по този повод няма смисъл, не е необходимо да се впускам в дълги обяснения, то е налично като текст. Всеки, който се интересува, би могъл да прочетем нещо повече. Е така наречения естетически манифест на екзистенциализма, написан от Албер Камю, един автор, когото аз ужасно много харесвам, и който заедно с Екзюпери е казал, че мразят епохата си. Имало е причини да мразят епохата си. Екзюпери е писал Малкия принц, докато е мразил всичко това. И затова е създал нещо прекрасно. Нещо, което е нямало нищо или имало общо единствено с това, че на много планети трябва да се преходят. Ако се замислите, всяка планета, на която тия Малкия принц
е планетата на онези временни решения на ситуацията, които ние можем да намерим. Да си трупаме парите в банки, да броим нещо, да правим какво ли не, да палим един фенер без да знаем защо го палим от сутрин до вечер. Това са човешките решения на живота. Онези, които все още употребяваме като конфекционно предложени в магазина на големите отговори на живота. А всъщност трябва просто да пътуваме и да обичаме една роза, да кажем. Но Камю е близък до Екзюпери. И когато Камю пише Изгнанието на Елена, едно знаменито есе от 4 страници, той казва нещо много важно, което аз, крайна сметка, с цялото си говорене ще се опитвам да кажа днес. Древните гърци са поставили ценностите отпред, на входа. И тогава са влизали. Гърците дори са водили война заради красотата. Не, че реалността не е била такава, че са искали богатствата на Троя. Това е ясно. Това всички ние си го знаем. Въпросът е, че старците, които наблюдават Елена отдолу, казват, заради такава жена си заслужава. Тоест има неща, които са отвъд парите. Има красота, която заслужава. Само че аз ще пледирам не за красотата на Елена, защото красотата на Елена е символ. Върху нея са писали много философи и аз написах също една книжка. Въпросът е, че тази красота аз я разбирам точно и конкретно, тук и сега, като красота на образованието. Защото вие казвате, добре, ако е толкова тревожна картината в днешно време, като цяло, и в България по-специфично. Аз си бях подготвила пример с референдума и закона за гласуването, но ако някой свърже нещата, разбира се, ще го кажа. Тук ще го пропусна като пример. И ще се върна към образованието. Защото когато в 6-та книга учениците или събеседниците на Сократ го питат, добре, къде е тази идеална държава, за която ти ни говориш, че ще бъде идеално справедлива, ние тук в момента рисуваме кой какъв да бъде, как да се подредят нещата. Кажи сега, къде е тя? Тук и сега искаме да я пипнем. Както всички ние искаме да пипнем и да видим, за да се уверим, че е вярно. Ето отново. Вярно е това, което е доказуемо. Тук и сега, сетивно, усетимо, нали? Те също са хора, както и ние искаме да видим къде е тази идеална държава. И Сократ отговаря нещо много простичко. Той отговаря следното. Вижте какво казва той. Аз не съм толкова тъп, за да си въобразявам, че идеалната държава може да бъде построена веднага тук и сега. Само, че казва, ние трябва от сега да почнем да рисуваме постепенно идеалната държава, да мислим по нея, да разсъждаваме върху нея. Защото реалната държава, която ще построим, е тази, която се доближава до идеалната с най-малко промени. Това е принципът на политическия консерватизъм. И това обяснява защо някои държави или цивилизации са успешни, а други не са. Просто тук е необходимо да стане нещо, което Платон в своя диалог Теетет нарича връщане към началото. Добре, нещата не вървят, нещата са се оплели някъде по пъти. Платон казва, това е една малко схема на пещера. И Платон казва, добре, ако не тръгнем от началото, хората, които не тръгват от началото, питаме се кое е това начало. И дали ако тук е линията на видимото и невидимото, и казват, тръгват всеки път от различни точки, ами те в крайна сметка никога няма да стигат до това, което търсят. Търсим идеалната държава или изобщо идеалността, ами ще се въртат в кръг и в крайна сметка нищо няма да постигат. Това прави българската действителност от много време. Върти се в кръг и започва от начало. Веднага ще ви дам и конкретен пример. Какво искал Платон с политическия консерватизъм, а и какво са искали повечето древни общества, които са строили християнските храмове на местата на езическите храмове. На свещеното пространство, което трябва да бъде запазено и променено в най-малка степен. Това го знаете, нали така? Затова археолозите, когато копаят, откриват на едно и също място различни нива на иначе абсолютно противоположни идеологии. Християнството, християнската базилика върху храма на Афродита, например. Но примера в България беше примера с взривяването на мавзолея на Георги Димитров. Защо трябваше да се взриви този музей? Мавзолей, извинявайте. Ами защото, както забелязва Мерло-Понти, нашето време е време, което престана да вярва в разсъдъка като водещо начало
и се отдадена в страстите, а страстите са тези, които объркват, и затова казва Мерло-Понти, днес владеят само, той е много по-радикален от мен. Той казва, днес владеят само отрицания и мрачни страсти. Погледнете какви филми ни заливат като образи. То на култура на злото, на мрачните страсти и на отрицанията, за които говори Мерло-Понти. Разбира се, за това е ситуацията, обърканата ситуация. Къде е изхода? Началото първо е човешката природа. Затова аз много се радвам на майките с колички и на хората, които спонтанно спасяват човешки живот. Това е човешката природа. В човека е заложено да бъде добър и има една прекрасна дама, оксфордска философка по женския род, надявам се вече ще бъде допустим, казва се Филипа Фулт, която е написала една прекрасна книга Natural Goodness. Това също е един опит за виждане актуалността на аристотелизма, но това е човешката природа. Тоест, хайде да оставим ситуацията и да върнем човешката природа, доброто в човека изначално. Действително, човекът е добър по природа. Само, че ситуацията му налага да превърта конфекционно моделите на тези мрачни страсти, за които никой не знае откъде, защо и как се породили. Защо толкова много филми за вампири? Защото се продават. Аз просто чакам в момента, когато на хората ще им омръзнат вампирите и ще трябва да се въведат някакви други чудовища. Колко кръв трябва да се лее в холивудските филми, за да се привлече вниманието, което иначе не може да се привлече. За щастие има и други филми, които казват обратното, като Форест Гъмп, като Невероятната съдба на Амели Полан, които говорят точно за човешката природа и за това, че тя може да бъде добра и да намира смисъл във всичко това, което си заслужава. Какво означава да бъде добра и защо това означава да поставим в началото ценността, красивото, ценност. Още един път ще употребя тази дума и политиките, образованието в единствено число, политиките в множествено, когато търсим да излезем навън, нали, за да, примерно, знаем, че никога няма да постигнем слънцето, но хубаво. Но се стремим да излезем от пещерата, този мит всички вие го знаете. Ами ценност, ако си послужа с прекрасното и много кратко, аз харесвам кратките определения на Ортега и Гасет, е жизнената ценност, нали, философията на живота, е това, което прави от живота повече живот. Следователно ценност е това, което прави от живота повече живот. Това, което като го осмислите, а вие да не да се гръмнете, а вие да ви вдъхнови, да придаде повече желание за живот. Просто. И когато Сократ казва, аз не съм толкова тъп, че да не знам, че не може, всъщност се оказва, че идеалната държава съществува тук и сега. Съществува всеки път, когато се преподава държавата на Платон. Няма нищо случайно в това, че тя се преподава 25 века. Идеалната държава е образование. Това образование съществува тук и сега. Идеалната държава е напълно реална. Всеки път, когато се преподава, всеки път, когато се въвеждат ценностите в едно високо образование, вие сте в невидимата идеална държава. Тя е тук и сега. Това искал да каже Сократ. А не в това, което се опитваме да... Така че в началото, според мен, трябва да бъде образованието. Затова нека да внимаваме с образованието или образователната система, която иска да свали Хамлет. Която вече е свалила Фауст. А големия код на Фауст е точно този. Ако той е бил много селфиш, той е първият, който много иска за себе си всичко. Удоволствията, жените, красивата Елена, каквото се сетите. Нали, си продава душата на дявола. Всички ние сме такива фаустовци. В един момент обаче изпитва необходимост да си спаси душата и казва ми, посприти тъй си хубав, когато разбира, че може да направи от пустинята градина за другите хора. И започва да работи така. Всъщност тогава той намира и смисъла на живота си и разбира се своя покой. Това е кода на Фауст, произведение, което също беше свалено от средния курс. Доцент Денкова, много изключително... Свършвам до тук. Примера с образованието може да продължи се точно към закона за гласуването, защото всъщност промените трябва да тръгнат от там. Сега като че ли, мисля, че има много теми, които на всички ние тук бихме искали да обсъдим с вас.
Заповядайте. Добре. Така ще се... Наистина ви прекалено много въпроси зададахте, затова ще ви отговоря също с няколко въпроса, за да провокирам по-нататък този призив към философстване. Ще започна първо с хубава война, или правилна война, или справедлива, както искате. Въобще няма война, която може да бъде оправдана, но пък казахте, че гърците в името на красотата са водили дори и войни. Какво ще кажете за тези войни, които гърците са водили за красотата? Как ще ги наречем тях? Първи въпрос. Второ. Напълно съм съгласен с вас, че едно от големите дали на трите логики, за които говорихте, е точно този резултат да се мъчим, да намерим нашия живот и неговия смисъл само с материален успех и да чакаме отвънка по някакъв начин да ни класират и да ни предложат по-добро място с по-добро заплащане и с по-висока осигуреност за бъдещето, за сметка на всички останали, които са лузери. Това е голям проблем и той се изразява в прекалено силният акцент върху правата на човека, а напълно сме забравили, че човека трябва да има и задължения. По този въпрос аз поне не срещам никъде да се говори от философите не само у нас, а и по света. Ако говорим за философите по света, които говорят по-добре от другите философии в други места, съм напълно съгласен, че френската традиция в това отношение е забележителна, защото там философията някакси е много близка до литературата и се пише с език достъпен за хората, така както се пишат романи, книги, които са за един читател с по-малка начална подготовка, на който бързо може да стигне до проблема, който философ обсъжда, който може да бъде много дълбок и в същото време направен разбираем за читателя. Не мислите ли, че у нас традицията по-скоро в философията и философстването е била по-скоро повлияна от немската традиция, която е значително по-тежка, която използва един много по-тромав апарат и по тази причина нашите философи някакси не са успяли да намерят мястото си като учители и водачи в обществото и, как да го нарека, камертони, които задават теми за размисъл в публичното пространство. Някакси тази роля у нас изпълняват повече политолозите, между които има и много сериозни хора, които някакси в този смисъл са по-близки до тази френска традиция. Мен ми направи впечатление, че вие от немските философи цитирате Ясперс, който бих казал, че е най-близък до френската школа, ако мога така да упростя нещата, защото той пише доста по-ясно. Ерих Фром, също по всяка вероятност, може да бъде причислен към една такава школа. Не казахте нито един път нищо за Хегел или за други класици, което също е симптоматично. Изобщо бих казал, че... Мисля, че има доста въпроси вече, на които доцент Денкова ще би искала да отговори, за да има възможност и други хора да зададат своите въпроси. Извинявам се, наистина, спирам до тук. Благодаря. Бихте ли искали да вземете няколко въпроси да отговорите накрая? Съвсем кратко. Значи, тук мога само да кажа с удоволствие да, за всичко, което просто да. Моля? Да. Супер. А за Хегел, освен че въпросът е голям, но ако трябва Хегел да го въведем заедно с Русо, който казва, че хората трябва да се взимат такива, каквито са, а законите такива, каквито трябва да бъдат. Но за да знаем какви трябва да бъдат законите, трябва да имаме визия за бъдещето. Всъщност това се опитах да кажа, че по